и принципите се смени, влака ми всичко подбил. После не говори! Тази ще бъде много кратко, защото в момента седя с фрапсо. Това видео, което беше една видео, което го бях чул. Връщайки към 16 гигабайта се качваше 2 часа, то е 12 минути. Вие знаете колко е от това? И имам още един канал, в който ще правя, в него ще снимам главно влогове. И да, влогове ще бъдат с Габи. Не влогове, те такива производни почта, отивам навънка, правя разходки и тем подобно. И да, искам само да я представя. И дай малко ще поиграя. Ще ми кажеш колко е 157? Добре. Значи сега, това е, че вечер и съм уморен доста. Станал съм 6:30. Днеска не сме на даска, ва? И аз знам толкова. Днеска не сме на даска, значи то се е почивка, ама... Та ще гледам да почна с него с бандика, защото с този фрапс ми скъса душата. Няма място. То аз от 150, сега защо са и 7, доста ми е взел от 16 гигабайта, доста. За моя комп, де, аз съм го препълнил. Някакъв път дай ще му правя анбоксинг към другия канал. Сега ще покажа монитора, клавиатурата, мишката и компютъра. Толкова не може, ама. Сега ще играя Джалопи. Ако не сте гледали Готика 47, варите и го гледате. Каква? Слабо. Ой, боже мой. Добре, до това няма да го пиша с ръка. Значи, чакай. Хора, да, тя ме по... Хора, изпусти се слогата си да остая и да пия вода. Вода замка ли е? Да. Ама че е по мастер. Да, по мастер. Добре. Когато на Тенчо му заби компа и стане на 3 FPS. Играта ще я върви. Добре, няма има геймплей, в следващия епизод ще има геймплей, който ще бъде 10 минути, може и 9, да гледам колкото малко по-малко да го направя. Така че, това беше от мене и бай-бай.